електромиографското изследване е изследване на периферна нервна система, като е едно от важните методики за установяване заболяванията на периферната нервна система. Методите на изследване са два, с повърхностни електроди, каквито в момента работиме, и с иглени електроди, като с иглените електроди методиката разширява своя обем и дава възможност да се диагностицират заболявания на мускулите, каквито са миопатиите, дистрофиите, при дерматомиозити. Така, изследването е изключително важно и бих казала, че е едно от изследванията, което дава диагнозите в неврологията. Значи с това изследване се установява, например, къде се намира компресията на даден нерв и къде ортопедите да направят необходимата декомпресия, т.е. оперативно отстраняване на компресията и възстановяване на нервната проводимост по нерва. С иглената електромиография целта на изследването е да се установи дали има засягане на мускулите. Има група заболявания на мускулите, като миопатии, които са вродени заболявания, започват понякога от детска възраст или в по-късна възраст. Също така дава възможност за диагностика на спиналните мускулни атрофии и невралните мускулни атрофии, които са също една голяма, значима група неврологични заболявания, които водят до инвалидизация. Апаратът ни е сравнително ново поколение, японско производство. С него се извършват електромиография, повърхностна и иглена, като по този начин се изследват периферните нерви и чрез това как провеждат, скоростта на провеждане, амплитудите, които се получават, се диагностицира състоянието на периферна нервна система. Тук се работи с няколко диагнози, обикновено увреждане на коренчета, ломбосакрални, шийни, периферна нервна система, промяна в провеждането в нервно-мускулния синапс, миестении, които са, разбира се, по-рядко срещани, също така ЛАС синдром, увреждане на предни рога на гръбначен мозък, и различни други полиневропатии, най-честите диабетна полиневропатия и други видове полиневрити, които са по-редки. И главно това са нещата, които диагностицираме. Много точен метод и сравнително неболезнен, много добре са, не е вреден, най-важното, добре се понася от пациентите и може да се проследяват и предварително да се диагностицират различни състояния, които клинично още не са проявили, но чрез електромиографията може да преценим дали може да се получи пареза, дали е добре периферна нервна система и по-рано профилактично да се започне терапия. Светла Тодорова Иванова от Ловеца. С артритно заболяване съм, не се чувствам много добре, но ми се изискват тия документи, които трябва да ги представя и извършваме това изследване. Колкото по-рано бъдат открити тези заболявания, толкова мерките, които биха могли да се вземат, са по-навременни.